Идем във Великобритания да видим какво ще се случи с българските граждани, които ползват пазара на труда там, да, които са част от него. Много благодарим. Знаете, британският парламент отхвърли сделката за Брекзит. 432 депутати гласуваха срещу споразумението с Брюкс, само 202 го подкрепиха. Опозицията поиска вот на недоверие. Какво да очакват след тези драматични решения? Наистина и българите, които учат, работят, пътуват или търгуват с Обединеното кралство. Тоня Димитрова включваме сега на живо, специален пратеник на Нова в Лондон. Здравей, Тоня. Здравейте. Политическата мъгла в Лондон стана все по-гъста и все по-непрогледна. Днес вестниците в кралството са безпощадни. Пълно унижение, пише Evening Standard. 432 депутати против сделката с Брюксел срещу 202 за. Историческа загуба за Тереза Мей. Подобна загуба не е имало в британския парламент от началото на 20 век. Evening Standard отбелязва, че правителството е изключило варианта за удължаване на Брекзит, който е насрочен според законодателството за 29 март. Точно обратното обаче пише The Times. Историческо поражение, но първото нещо, което трябва да се направи, е отлагане на излизането на Великобритания от Европейския съюз, докато се реши какво точно и как точно трябва да се излезе. Guardian отбелязва, че торите, депутатите от консервативната партия са се обърнали срещу собствения си премьер. 118 депутати от консерваторите гласуваха против сделката, а Daily Mail също казва борба за живот. Това пише на първа страница. Пореден драматичен ден предстои днес в британския парламент. Днес ще се дискутира вот на недоверие, внесен от опозиционната лейбаристка партия. В 9 часа вечерта българско време се очаква да бъде гласуването. Прогнозите са, че Тереза Мей ще оцелее след този вот на недоверие, тъй като партията на северноирландските унионисти, която подкрепя нейното правителство на малцинството, ще гласува в нейна подкрепа. Остава все пак въпроса какво правим от тук нататък, какви ще са действията на британското правителство. Така или иначе, 29 март е записано в британското законодателство като датата на излизане от Европейския съюз. Очакванията са наистина да се стигне до отлагане на тази дата. И всъщност сега въпросът е кой ще мигне пръв? Лондон или Брюксел? Реакциите от Европа бяха категорични. Не може да има предоговаряне на сделката. Това каза австрийския канцлер Себастиан Курц. Това казаха и от ирландското правителство. А председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер заяви, че шансовете Великобритания да излезе от Европейския съюз хаотично и без сделка са се увеличили значително след вчерашния вот. Какви бяха реакциите на хората на улицата, привържениците и противниците на Брекзит? Вижте. 432. Тереза Мей не може да остане премиер. Тя тотално не прецени настроенията на хората. Тревожеше се за крайно десните от нейната партия и не забеляза, че мнозинството сега искат да останат в Европейския съюз. Ако осъзнае, че привържениците на Брекзит лъгаха, че много от колегите и също лъгаха по време на референдума, ако послуша съветите на всички независими експерти, които разбират, че единствената възможна сделка е оставане в Съюза. Две неща трябва да се случат. Или член 50 да бъде деактивиран, или още по-добре въпросът да се върне при хората с нов референдум, основан на факти, а не върху този мит, че можем да напуснем Европейския съюз. Преживяхме правителството на Маргарет Тачър, на Джон Мейджър, на Гордън Браун, но това до сега е най-лошото и хаотично правителство, което сме имали. Брекзит логически е невъзможен, няма как да стане и затова трябва да се реши от хората и с нов референдум да се сложи край на този жалък епизод от историята на страната ни. Тереза Мей трябва да подаде оставка и някой друг да поеме нещата, някой, който има реален план и да ни изведе от умиращия, уковаващ експеримент Европейски съюз. Сега трябва да напуснем и след това нещата ще се нареди. Европа има нужда от нас повече, отколкото ние от нея. Не очаквах толкова голямо поражение. Може би 180-190 гласа против, но не и 430. Това само показва силата на съпротивата срещу сделката. Тази сделка е ужасна.
Привържениците на Брекзит не я искат, противниците на Брекзит не я искат. Не можем да преговаряме с този резултат с Европейския съюз. Тереза Мей няма да загуби вота на недоверие. Правителството ще остане, докато излезем без сделка, защото това трябва да се случи. Аз вярвам в родината си. Тези хора тук не вярват. На 30 март Европейския съюз ще ни се моли на колене за сделка. Гарантирам ви. Тоня, ако няма сделка и има Брекзит на 29 март, напомни ти, какво става на 30? Кое е различното? Този ден е определен като денят на страшния съд за британската икономика. Прогнозите са наистина опустошителни. 8% свиване на икономиката и безработица. Огромни задръствания на границата е на Великобритания. 5-6 часови задръствания. Хаос. Трябва да се проверяват всички продукти, които влизат и излизат от кралството, за безопасност, за стандарти. Наистина огромен хаос, за който британското правителство като че ли до този момент не е подготвен. Този вариант би бил и много несигурен и за съдбата на българските граждани, защото в такъв вариант тяхната съдба вече ще се урежда на двустранно ниво между правителството на Великобритания и националните правителства на страните членки от Европейския съюз. Това, което знаем обаче е, че в британския парламент, макар да са категорично против споразумението с Брюксел, много повече хора са против излизане от Европейския съюз без сделка по хаотичен начин и ще бъде направено абсолютно всичко възможно това да бъде предотвратено. Към този момент единственият начин това да се случи изглежда като че ли забавяне на датата на излизане от Европейския съюз. Добре, да. Благодарим ти, Тоня. Продължаваме да следим тази тема. Останете с нас.